Today's program will be presented in Bulgarian with subtitles in Arabic, Alexis, also known as Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Croatian, Czech, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Поздрави, верни зрители! Казвам се Добрин и съм от София, България. Нашият народ ви желая да бъдете обсипани с небесна слава и благословие. Днешният епизод и свещеният текст на Вселенското бяло братство. Високият идеал, част 2 от 2, ще ви запознаем с мъдростта на учителя Петър Дънов, известен из духовното си име Пеин Съдуно. Религиозната линия на Вселенското бяло братство е основана от Петър Костадинов Дънов от България, известен и като учителя Пеин Съдуно. През 1900 година учителят Дуно е учил, че качествата смирение, послушание, честност, доброта, интелигентност и благородство са най-важните в духовната практика. Той обяснявал, че трябва да вървим по пътя на любовта, мъдростта и истината. Вселенското бяло братство вярва, че Бог е във всичко, в камъните, растенията, водата, въздуха, животните и светлината. Следвайки принципа Ахимса или ненасилие, учителят Дуно практикувал и проповядва вегетарианско хранене, т.е. без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Вселенското бяло братство. Из лекцията на учителя Дуно, озаглавена Високият идеал, произнесена на 11 септември 1923 г. в София, България. Добре, аз ще ви дам едно възражение. На всички онези, които казват тъй: аз мога да любя когото и да е, аз любя човечеството. Казвам: добре, за да любиш всички, трябва да познаеш човек. Значи, щом любиш човечеството, ти познаваш хората. А щом познаваш хората, ти можеш да изправиш техните погрешки. Питам, ти имаш една жена и тя е член на човечеството, а ти с нея не можеш да живееш. Защо? Имате син, не се разбирате, трябва да се обичате. Имате дъщеря, трябва да се спогаждате. Отде познаваш дъщеря си? Значи лъжливо е твърдението. Тъй съдя аз. Казвам ви, може да обичате човека, само ако го познавате. Вашето познание за човека идва от любовта ви към Бога. В изпълнението на Божията воля се корени силата на човешката душа и в любовта ви към Бог се съдържа щастието на всеки един. Така съдя аз. Казвате, много лесно е то. Моето сърце гори, умирам заради теб. Да, вие сте в любовта, която уморява хората. Това не е любов, това е смърт, това е смрад. Това е любовта на черната светлина, която разлага и усмърдява, и опетнява, и развращава, и помрачава човешката душа. И не мислете, че този, великият вътре в света. В Бога има едно велико качество. Бог обича в нас най-доброто. Бог люби в нас най-доброто. Вие ще намерите този стих в Писанието. Възлюбил е истината вътре в човека. Най-възвишеното, най-чистото вътре в нас. Това Бог обича. Някои искат да знаят дали Господ се интересува от техния обикновен живот. От вашия обикновен живот може да се интересуват хиляди други хора, но не и Бог. Ако аз съм слуга при някой виден господар и наоколо си имам 10 души слуги на разположение, да ми обуват чорапите, да ми чистят обущата, ще дойде ли господарят ми и той да ме обува? Ще бъде ли умно? Не, той не се интересува от моите чорапи. Кой ще ги тури? Той казва, има 10 души, които ще ти турят. Той не се интересува и кой ще лъсне обущата ми. Защо? Сума ваксаджи има, щом им дадеш 5 лева, те са готови както искаш да ти ваксат обущата.
Някои питат, дали Господ днес е доволен от моята обуща? Че защо Господ да е доволен от твоята обуща? Той може да е доволен от онзи ваксаджия, който си е турил за идеал следното. На първия човек, който дойде при мене, аз ще му лъсна обущата най-хубаво. И ти идеш, възприемеш идеята за ваксаджията, казваш: дали Господ се интересува от моята обуща? Не, той се интересува от ваксаджията. Идея има в него. Той ти е лъснал обущата най-хубаво, тъй както той разбира. Сега ще ви говоря за един идеал. Ако една жена шие риза на мъжа си и даде пари, па вземе какъв да е плат и я мине отгоре, тя не е жена. Не, тя трябва да преброди целия град и да намери най-хубавото платно. Тънко, копринено или най-здраво, ленено. Да му ушие една риза и да си каже: веднъж ще му ушие една риза, но да я помни. Тя трябва да вложи всичкото си изкуство. Това е жена с идеал. Мъжът отива да купи плат за своята жена. Не да вземе една басма и да каже: скъпи времена са, да я позалъжа малко. Това не е мъж. Той трябва да преброди целия град и да купи най-хубавия плат, да няма подобен на него. Това е идеал в него. Него ден природата записва за жената и за мъжа, че те са направили най-добрия избор. Това е характер в тях. Избираш една книга за своя приятел, ще му избереш по възможност най-хубавата книга и ще му я дадеш за подарък. Да те помни. Даде ти някой своя албум, да му напишеш за спомен няколко реда. Ти седнеш и казваш: хайде нещо от Петко Словейков. Виден български поет, 1827-1895 година. Парице, парице, всесилна царице. Така ти ще идеш на дъното на тази изба. Това не е идеал. Ти ще избереш най-хубавото, каквото има. Ще му го напишеш, че като прочете той тия думи, да се забрави. Най-хубавото ще вложиш. Веднъж ще напишеш, ама ще напишеш най-хубавото, което имаш вътре в себе си. Щом го запишеш така, пак пише природата: от това дете човек ще стане. После, обичаш някого, нали? И там се познава каква е любовта. Някой казва: аз обичам моя приятел. Защо? Ами че отлични вежди има, а очите му тъй да се не нарадваш. Той не е разбрал любовта. Нисък идеал има. Друг пък казва: носът му да видиш, устата му какви са. Друг казва: мустачките му какви са. Тия всичките хора имат нисък идеал. Ще намериш вътре в своя приятел онова качество, което го отличава от всички други хора. Ще кажеш: в него има една черта, която другите я нямат. Еди каква си е тя. Тя не е отвънка. Тя не е в неговите очи, не е в неговия нос, нито в неговата уста. Тя е на най-високото място в тия клони. И като я намериш, ще я откъснеш, ще я държиш в своята душа, ще я запишеш в своята памет. И природата ще пише пак: от това дете човек ще стане. Имате учител, казвате: нашия учител е много учен. Той по химия, по физика, по астрономия, по философия, по това, по онова, много знае. Не, това не е вашият учител. Това е натоварена камила. Това, което отличава вашият учител, не седи в той. Това са панделки, това са украшения, но къде е шапката? И тогава знаете ли как се приначават идеалите? Учителят казва на ученичката тъй: ще си вземеш най-хубавата шапка без панделки. Тя отиде при шапкарката, която й каже: той, вашият учител, казва тъй, но не може без панделки. Ако турим една малка панделка, шапката ще стане по-хубава. Добре, турят една панделка, но там има и други хора, те казват. И от другата страна, ако турим още една панделка, ще стане още по-хубава. И тя каже: и на мен ми се струва, че учителят ще бъде доволен. Мислите ли, че тази шапка стана по-ценна? Не, тя изгуби своята цена. Ще ви докажа защо изгуби своята цена. Представете си, че моят учител ми дава едно красиво перо, с което може да се пише отлично. Дойде някой мой приятел, каже:
Чакай, аз имам един скъпоценен камък и като едно кокошие яйце. Ако го турим на върха на писалката, по-хубава ще стане. С синчирче тъй го туря. Аз пиша. Дойде друг, казва, и аз имам един диамант като паче яйце. Да го турим отгоре, още по-хубава ще стане. Тури го. Питам, този писател ще може ли да пише хубаво с тези скъпоценни камъни? Не, това са глупавите идеали на съвременното човечество. Това са глупавите идеали на съвременните ученици. Това са глупавите идеали на съвременните религиозни хора, които не разбират онази велика божествена искра, която трябва да проникне дълбоко вътре в нашите души. Някой път вие казвате тъй: да има някой да ми закачи един диамант. Хубаво, ако аз река да закача някому един диамант, трябва да намеря най-големия в света. Ако го намеря, ще го закача. Ако не го намеря, никакъв диамант не закачвам на врата. Такъв трябва да бъде идеалът и за вас. Най-хубавото в света. Именно по този вътрешен ваш избор всичките вие ще се отличавате от другите хора. Истината трябва да се внедри в сърцата на хората. Сега схващате ли на къде отива моята мисъл? Схващате ли на къде отива тази река, която тече сега? Толкова време не съм ви говорил. Тази вечер аз реших, казах. Тази вечер на тия ученици ще им говоря. Ще им говоря най-хубавото. Най-хубавото, което мога да им дам. Ако сте схванали първия лъч, който излезе от Божественото, от вас ученици и човеци ще станат. Ако сте закъснели и не сте схванали този, първия лъч, ще ви кажа: ученици Ира, горчива дума. Вие ще бъдете забравените деца в дъното на тази изба. Любящият говори за любовта, а страхливият за страха. Кой печели в света? Който говори за любовта ли, или който говори за страха? Умният говори за мъдростта, а глупавият за блудкавите работи в света. Кой печели от двамата? Умният гради, а глупавият разсипва. Умният пише, а глупавият се разписва. Аз, казва, съм се научил само да се разписвам на записа, който баща ми праща. Все се разписва. Има хора, на които целият им живот е само разписване. Все се разписват, че са взели нещо. И когато природата погледне това нещо, казва: от това дете човек няма да стане. То се е научило само да се разписва, а никога нищо не написва. И тъй, всичките възвишени същества, всички онези братя на всемирната бяла школа са минали по този път. В тях има велик идеал. Те всички се така мислят. И когато някой брат от тях реши да дойде на земята, какво казват? Той ще дойде при най-добрия. И сега може да ми цитират кой е най-добрият, който има стремеж, който има идеал, най-високия идеал. При него той ще дойде. При онзи ученик, на когото душата трепти, когото всеки ден мисли за своя учител. При него ще дойде учителя. А онзи ученик, който мисли за това-онова, учителя ще мине покрай къщата му и ще каже: тук седи един от забравените ученици. И ще си замине. А щом мине покрай дома на първия, ще каже: тук седи един от учениците, когото трябва да посетя тази вечер. Това е то великият идеал, високият идеал, който всички трябва да имате. Най-хубавото, най-възвишеното, най-красивото, най-силното, най-мощното, най-доброто, най-умното, най-правдивото, най-истинолюбивото. Всичко от първа степен. Вложете този идеал и вижте как вашия живот ще се измени. Но приложение трябва. Седиш, паднал си духом. Кажеш: празно е сърцето ми. Няма я любовта. Какво да правя? Кажи: утре ще ида да посрещна слънцето и ще гледам да хвана първия лъч. Вие правили ли сте наблюдение сутрин, като се събудите, да видите каква е първата ви мисъл? Природата в този отношение е крайно взискателна. Щом се събуди едно дете, веднага тя се спре пред него с един трепет, задържа дишането си и се вслушва за какво ще помисли това дете. Ако веднага, когато се събудиш, отправиш ума си към Бога и помислиш за тази велика любов, която е изпълнила твоята душа, всички блага, тя казва: от това дете велик човек ще стане. Той има висок идеал.
че бяхте с нас днес за епизода на изсвещения текст на Вселенското бяло братство. Високият идеал, част 2 от 2. Слова на мъдростта. Моля, останете с Supreme Master Television. Нека животът ви бъде изпълнен със светлината и любовта на небесата. Thank you for joining us today for the episode of From the Sacred Text of the Universal White Brotherhood, The High Ideal, Part 2 of 2, in Words of Wisdom. Please stay tuned to Supreme Master Television. May your life be filled with the light and love of heaven. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW.